е станала. Затова искам да отправя поздрав към самите организатори, към уважаемото жури и всички присъстващи, като ви пожелая много здраве, то винаги е нужно, много щастие, то никога не стига, море от любов и бряг, на който винаги да ви чака някой. С едно стихотворение на Димитър Данаилов. Песен за черпанската кама, наточена на кремъчното чило, свистяла като огън в робски мрак, прирязвала въжета на бесило, забивала се в гърлото на враг, готова да убила мя, таква сбила черпанската кама. И носят си предания за нея от старите години до сега. Оправила тя сметките си с бея, за момен лик посърнал тъга, пазителка и на имоти чест, и на вдовишкия живот злочест. В пояс до тютюна и чакмака и плоската с ракия все била, при турските засади в Сукака излитала в миг като стрела, и пъпа на черпанското дете бил рязан с нея здраво да расте. По-свята от игона Божигробска сияела по ния времена, разсичала вериги, прангеровски, наказвала доказана вина. Тъй както Вълко и Каба Иван от епоса на стария черпан. А днес, о, страх ми е това да кажа, и тя е станала музейна вещ, но и в музея тя стои на стража. Помти от нея примера горещ, и ако пак се появила мя, ще грабнем ни черпанската кама. Браво! Браво!